Игралният късометражен филм «Мотиви» на младия български режисьор Джоузеф Алахмат взе голямата награда за най-добър късометражен филм на кинофестивала в Лос-Анджелис, както и приза «Почетен режисьор». Наградите бяха огласени на 2 януари. Миналия месец лентата взе и 3 номинации и награда за най-добра филмова музика на филмовия фестивал «Призма в Рим». Криминалната драма «Мотиви» е продукция на най-стария филмов университет в света, в Москва, където Джоузеф Алахмат се обучава като редовен студент в четвърти курс. Семейна сага, попечителство, стари сметки в бизнеса и един куп заплетени истории поднася на зрителя късометражната криминална драма «Мотиви», която се очаква да се появи и на българските фестивални екрани. Действието се развива в Москва. Виден руски бизнесмен е бил посетен в дома си от свой колега, а малко след това е намерен в колата си в подземен гараж. Заплетения сценарий вкарва зрителя в лабиринта на търсене на извършителя и най-вече на мотивите, подбудили го да извърши това престъпление. Лентата получи отзвук в Съединените американски щати. Изключително добре направен филм във всички аспекти на киноизкуството, написа в своята рецензия Рой Зафрани, председател на журито на Лос Анджелис Филм Awards, Съединени американски щати. Режисьорът Джоузеф Алахмат умело променя енергията във всяка една сцена, перфектно контролирайки цялостното настроение в течение на филма. Резултата е една вълнуваща история, пълна с неочаквани обрати и непредотвратими конфликти. Зрителя се опитва да разгадае мотивите на всички персонажи и какви са причините за действията им, отбелязва Рой Зафрани. Режисьорът Джоузеф Алахмат заявява, че е удовлетворен от резултата. Благодарен съм на моя университет за подкрепата, която ми бе предоставена. Работих с изключителни млади актьори, които тепърва ще покажат на световното кино на какво са способни. Най-вече съм благодарен на моя снимачен екип, който работеше усърдно, доказвайки, че истинската любов и себеотдаване в една идея може да предизвика високо ниво на ентусиазъм и резултатност, казва младият творец, който изрази надежда филма да бъде показан и на различни фестивали в България.